Добър ден, приятели! Включвам се във връзка с лунното затъмнение, което беше толкова популярно, хората говореха за него, но за мое огромно съжаление то така и не се състоя. Днес на 25 марта беше обявено, че ще се случи първото лунно затъмнение за тази година, като би трябвало да се наблюдава от Централна Европа, Централна Африка, Западна Европа, където се намирам и аз, и то в най-западната част в Англия, Западна Африка, Атлантическия океан и така нататък и така нататък. Началото на затъмнението трябваше да започне в 6 часа и 53 минути българско време, като България е невъзможно да бъде наблюдавано, защото луната залязва в 6 часа и 28 минути, като затъмнението ще да продължи до 11:33, като пълното лунно затъмнение трябваше да се случи в 9 часа и 13 минути. Но нека да ви покажа, понеже аз следих през цялото време какво се случва, не съм спал, за да мога да проследя цялото движение на луната. Вижте сами. След като луната изчезна от погледа ми в Англия, реших да намеря лайв, в който предават на живо. Намерих такъв, предаваха от Мексико, 6 часа и 55 минути английско време или 18 минути преди да се случи лунното затъмнение. Както виждате, луната няма никакви признаци да бъде затъмнена по никакъв начин. Ето и 7:14, когато трябваше вече да виждаме затъмнението, ние реално не виждаме нищо. Както казах, за съжаление, лунното затъмнение не се състоя. Сметките на учените излязоха погрешни. Аз също нямах търпение да наблюдавам и да видя как се случват нещата, защото това ще да бъде първото лунно затъмнение, което наблюдавам, така че нямах търпение да видя как се случва. Заради разочарованието, че лунното затъмнение не се случи, реших да потърся информация и снимки от това как е изглеждала луната, когато при последното лунно затъмнение, и намерих точно това. А това, което виждаме, е червена луна. Това ме шокира. Очаквах да видя луната затъмнена, тъмна, с сянка на нея, а вместо това виждам ярко червена луна. Но чакайте малко, това не е лунно затъмнение. Вече съм правил видео за цветовете на луната и каква е причината за тях. Нека да ви пусна част от видеото. Това е красивата синя луна, която наблюдавахме наскоро. Знаете ли каква е причината за различните цветове на луната? Предполагам, че доста от вас не знаят, но нека ви покажа. Цветът на луната се определя от разстоянието между Слънцето и луната. В зависимост от това на какво разстояние пътува светлината, луната се намира в различна част на спектрума. Поради тази причина виждаме луната в различен цвят. Това само потвърждава, че Слънцето и луната са локални. Точно така, цветът на луната се определя от разстоянието между Слънцето и луната. В зависимост от това на какво разстояние се намира луната от Слънцето, луната попадна в различна част на спектрума. А ето и местоположението на Слънцето и луната, точно когато трябваше да се случи еклипса. Ето тук мога да видите и датата. Надявам се, че видеото, което ви показах днес, ви е харесало. Благодаря ви и приятен ден!